На 17 юни комисия от няколко държавни и общински институции провери пясъчната ивица пред бургаския квартал Победа, населяван предимно с жители от ромски произход. Повод за проверката бе поредният случай на опит на мъже с лодка да проникнат на кораб на рейд в бургаския залив с цел кражба. От години се знае, че плажът пред ромския квартал се ползва за база на нерегистрирани лодки, които се използват за незаконни дейности. При проверката бяха открити 30 плавателни съда, от които само 10 с установени собственици. Всичките са в нарушение, тъй като нямат право да акостират на нерегламентирано място. Какви мерки ще бъдат предприети, за да се преустанови кардинално това нарушение? Комисията взе решение да бъдат принудително отстранени и след, разбира се, надлежно уведомяване на собствениците по реда на АПК. Проведохме задълбочен разговор с представителите на органите на реда и стигнахме до заключението, че най-добрите действия в случая са действия по превенция, съответно гранична полиция ще зачистят проверките в района, включително и в тъмната част на денонощието. Собствениците на лодки могат да ползват рибарските пристанища в Крайморие, Сарафово, Ченгенескеле. Никой не ги е спирал и до сега да го правят. Проблемът е, че те не желаят да плащат за лодкостоянки. На първо време на незаконното пристанище ще бъдат поставени предупредителни табели, че е забранено на това място да има лодки. Както вече стана ясно, проблемът не е само с кражбите по корабите и незаконния улов на риба. Лодките се движат нерегламентирано в акваторията на залива, където е фарватерът, водният път, по който се движат корабите от рейда до пристанището и създават предпоставки за тежки инциденти.